работна група ще бъде. И не е за съвместно управление, както тук се шегуват. Мама свършува батерията. По един доста сериозен проблем, който проблем не е разрешен поне от 12 години, може и повече. А именно това е свинефермата, която трови живота на жителите на град Дунавци. Там от доста години се организират и протести, и препречване на пътя, даже беше изпряна дейността на тази свинеферма. Мисля, че тогава беше министър Гайдарски на здравеопазването. И е ясно, че жителите на град Дунавци, които са в съседство с тази свинеферма, не могат да живеят с тази неприятна миризма и с големите зелени мухи, които летат навсякъде в техните домове. Тази връзка ние подкрепихме жителите на град Дунавци с техните искания, които според нас са справедливи, и приеха една обща декларация, която бих искал набързо да ви зачета. И след това ще ви помоля или да се присъединим към тази декларация, или община Видин да поеме ангажимент за справяне с проблема. Защото, пак казвам, не е приятно да имаш свинарник под тераста си или под прозореца си. Още повече, че сега и температурите се покачват, знаете за какво става въпрос. Ето и въпросната декларация, която бе приета. Ние, жителите на град Дунавци, община Видин, събрани на пореден протест срещу неприятната миризма, излъчваща се ежедневно от съседната свинеферма, заявяваме, че дейността й ни лишава от правото на здравословна, благоприятна околна среда и достоен начин на живот. Неща, които са заложени в Конституцията на Република България. Ние не можем да живеем по този начин. Необходими са спешни действия за решаването на проблема ни. Настояваме за връщане на защитената зона между обекти, излъчващи вредни емисии, и жилищната среда. Абсурдно е, че между животновъдни ферми са задължителни отстояния, за да се гарантира здравето и безопасността на животните, а между ферми и жилищна среда няма отстояние, което означава, че няма грижа и гаранция за живота и здравето на хората. Тази свинеферма се намира на 7 метра и 54 см от регулацията на град Дунавци. Отправяме своя апел към президента на Република България с молба за съдействие за разрешаването на жизненно важен проблем. Отправяме отново своя апел към министър-председателя на Република България за съдействие. Обръщаме се отново към министъра на здравеопазването за връщане на защитената зона. Обръщаме се към областния управител на област Видин за съдействие. Обръщаме се към кмета на община Видин като градоначалник и лекар за позиция относно липсата на здравословна среда и ангажиране по случая. Уважаеми господа, от 2 години пишем жалби и молби към вас и всички институции, имащи отношение към проблема. И няма конкретен резултат. За съжаление, на практика се оказва, че животните са по-важни от хората и те имат права, а ние не. Уважаеми господа, хората излизат с телата си пред автомобилите, за да искат чист въздух и спазване на Конституцията на Република България. Какво още трябва да направим с телата си, за да ни обърнете внимание? Нашия протест е справедлив, нашите искания са справедливи. Ще останем непримирими до окончателното решаване на проблема. Това е от протеста, даже беше и прогласувана, защото аз присъствах на този протест, заедно с общинския съветник Петров. Мисля, че проблема е изключително важен. Не търпи отлагане или затупкване. Още повече, че доколкото знам, има и писмо от Министерски съвет до община Видин, на което не е отговорено в указания срок. Даже има и повторно писмо, с което Министерски съвет напомня, че има срок за даване на отговор, който отговор не е получен. Може би заради пандемията, може би заради други административни причини, ние не можем да знаем, само гадаем. Но смятаме, че община Видин в този проблем, защото град Дунавци е
единственият град на територията на община Видин. Там живеят доста хора, които са потърпевши от този проблем и нещата трябва да бъдат разрешени в някакъв благоприятен изход. Дали чрез разговори със съответната фирма за намаляване на тези вредни емисии или пълното им... Не знам дали може да стане това нещо всъщност, но трябва да се види каква техническа възможност има, за да няма такива миризми и така нататък. Или тази свина ферма отново се затвори. Свинете има две миризми. Едната е на фекали и другата е на пържоли. За съжаление не е втората. Да. Благодаря. Също ще поди Бългов. Аз ви дам. Добре, кой искате? В принцип, чухме декларация. Продължи го от началото. Или да се присъединим към нея. Или община Видин да даде някакво мнение по въпроса, някакво становище, някакво нещо да каже. Какво ще правим с това нещо? Да, тези хора как ще го успокоим? Какво ще се случи? Това е въпрос. Какво правим с това казус? Кой да каже, не има кмет. Кмета го няма. Има заместник по строителство. Това не има кмет, той по толкова да дадам, да говорим те други неща. Да не е за това. Доколкото знам, те се боят... Има изгради документи от министерството. И се ги получи от министерството на общината. Да, но там протестират и 150-200 човек. Има компетентни органи, те си задали въпрос. Това е най-голямото населено место в Видин, когато беше избори, да говорите за компетентни органи. Чакайте секунда, поправим се. Не, не, не. И да подкрепим тази декларация, но само ти знае становище, добре, що си. Не получи, ако искаме становище в общината, ще ви дадем свършите. А общински съвет няма да подкрепи от това. Какво може да направи общински съвет? Подкрепа декларацията или няма подкрепа? И хора имат дори нужда от морална подкрепа в момента, най-малко. За съжаление са изборите, затова ги гигата не е. Изборите бяха само 37-8 месеца, господин Гилидон. И тогава ги карахте много силно. Сте 5-6 пак председател. Има и някакво предложение сега, за да се дадим да открепим. Господин Асенов, какво предлага? Господин Малко предлага. Искате хора да изобравят, господин. Едно решение, един акт на общинския съвет е сериозна работа. Аз не бих се съгласил тук така да подкрепям някоя декларация, без да знам дали са спазени всички изисквания, които изисква закона, за да стартира едно такова производство. И ако са спазени всички изисквания на закона и инвестицията е проведена съобразно закона, какво решение ще взимаме ние общинските съвети? Да подменяме тая инвестиция, в която сигурно има 53-4 човека от дунавци, които работят, 10. И задължим 10, добре, и да задължиме някой да проведе софтуерна инвестиция. И хората от дунавци, половината от които не знаят да четат и да пишат, да правят там проекти. Това е бъдещето на инвестициите в нашия регион с ниско образование хора. Ще гледаме прасти, ще гледаме кравиите, това е. Какво друго предлагате, като нямаме интелектуален потенциал. Така ли или не е така? Сега, как да вземе, ако тези хора са си провели инвестицията съобразно закона и са спазили всички изисквания на закона и са получили съответните разрешения на различни институции, ние какво сме? Как така ще ставаме на пътя на един инвеститор? Все пак ние сме държавен орган. Но държавен орган на капиталистическа държава. Ние не можем да протестираме срещу инвестиции, които са направени съобразно закона. Ако някой счита, че инвестицията не е направена съобразно закона, има си процесуален път да жали. Затова аз няма да подкрепя такава декларация в никакъв случай, защото ние трябва да привличаме такива инвеститори. Инвеститори ще привличаме само в областта на овцевътство, кравефермата, синефермата, птицевътството, защото нямаме интелектуален потенциал за друго производство. А те, за съжаление, миришат. Благодаря ви. Ще се обединим и от това да поискаме становище от общината да свържа с всички. Ние сме компетентни.
смятам, че не води в дебат по декларация, която се вижда неразумно за време. Считам, че въпрос е от обществена важност и не бива по този начин. Живота и здравето на хората са обществена важност. Уважаеми господин председател, господа заместник председатели, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми медии. Не ми се ще в този въпрос да се влиза в политическо противопоставяне или в търсене на някакви дивиденти изначално, защото проблем е многопластов, както беше отбелязано от уважавания от мен колега от повече от 12 години, има предистория. В една или друга степен, когато има засягане на обществен интерес, свързан с здравето преди всичко и с хигиената, което е неразделна част от статуса, от здравния на нашите съграждани в Дунавци, е според мен неприемливо, чисто формално да изчакваме и да казваме, има си органи, които ще решават във времето и така нататък. С оглед на обстоятелството, че от преходния мандат кмета на община Видин, тогава господин Ценков, както мисля, че и ние в Общинския съвет също се занимавахме с тази точка, но не мога да си спомня точно в каква поредност. Пак имаше декларация. Приехме декларация Общинския съвет за връщането на защитените. Мисля, че подкрепихме искането за промяна в наредбата на Министерство на здравеопазването в тази връзка. Така, независимо от различните аспекти, чисто юридически свързани с наредба, с отстояние, градостройство, с позиция на органите, с това, което господин Иванов подчертава, бизнес интереси и така нататък. Проблема е реален и никой не може да си затваря очите пред реалния проблем. Каквото и да казваме ние тук, в тази зала, като колективен орган, искането, според мен, и това, което в самото начало беше предложено, е да имаме становище, ние като колективен орган, представляващ интересите на гражданите в общината по отношение на този остър проблем. И в тази връзка аз считам, че е неуместно и неприемливо да изчакваме каквато и да е друга позиция, а да дадем своя ясен знак като представителство на населението, най-общо казано, относно това, подкрепяме ли това справедливо искане, което в една или друга степен не може да бъде подметено под килима. Разберете, не от значение дали има затваряне на Н79, защото някои се опитват спекулативно да говорят в тая връзка. Ще затворят, ще станат интересни медии и така нататък. Хората са доведени до отчаяние, уважаеми дами и господа. Какво означава отчаяние? Не е мястото да замърсяваме микрофона и залата с неща, които са при тях ежедневие. Да, за съжаление, проблема е такъв и става невъзможно каквито и да е обещания за техническа намеса, за не знам си какво пречистване и за каквито и да е стандарти. Няма такова нещо. На времето много по-мъдри хора от нас с управленски опит са направили така, че тези свинен комплекси да бъдат на отстояние не по-малко от 2 км от населено място. Тези хора във всички случаи не са били случайни и това е останало като практика. Трябва да се прави разлика от ферма до ферма. В една или друга степен не може да се говори, че всичко е изпълнено, всичко е точно, а хората в един момент страдат. Това не е политика. Това е всичко друго, но не е политика. Реалната политика изисква реални решения. А ако ние разочароваме населението за това, че в един момент почваме да шикалкавиме, да чакаме някаква позиция, това означава, че и ние самите не сме убедени в правотата на техните искания. Аз считам, че те са не само прави, те са и справедливи и заслужават да бъдат подкрепени. Така че моя призив към вас най-общо е, че ние като колективен орган на местната власт, т.е. местните, както се казва, представители на населението, следва да подкрепим изцяло справедливите искания. Ако трябва, ще сложим и някакви допълнителни терминологични определения, за да бъдем по-ясни. Но
Това тяхно искане трябва да бъде подкрепено от местния орган, за да може правителството на Република България, президента на Република България или който е да е орган, да има тежестта на аргумента на местната власт по отношение на тези искания. Така че много ви моля в заключение да спреме с политическите или други аргументи, а да говорим за истинския, за справедливото, за онова очаквано от нас решение, което да подкрепи тази декларация. Моля в тая насока, ако следва, да бъдат дадени допълнителни уточнения. Благодаря ви. Благодаря, господин Асенов. Така, както чухме от един Велков, разрешението е получено по времето на професор Гайдарски, Значи, уважаемо професор... Почва да работи, тъй като министър на здравеопазването прави инспекция, след това експерт. Така. И тук отново за 5 години пак почва. Искате да гласуваме, че подкрепяме искането на гражданите на град Хълмаровци. Това ли да гласуваме? Не е сложно. А какво ще последва? Красим, преди давам да църкваме тя, какво ще последва? Остава така предложението, господин. Да гласува Общински съвет, подкрепя исканията. Общинският съвет предлага, Общинският съвет подкрепя справедливите искания на жителите на град Дунавци, които са отправени до всички институции на Република България. Добре. И като второ, може да поставим и изготвим позиция, особено до съдържа. Да, да е компетентно, обща да видим да изготвим позиция. Така. Гласуваме това предложение, което господин Асенов предложи, това, което предложи. Които са за, това може да се отдига на ръка. Я мнозинството. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Така. 12 с господин Асенов. Ще ви помоля отново дигнете ръка, много се извинявам. Ако искате, господин Димитров, пройте ги вие. 13. 13. Против кое? Четири против. Въздържали се. 8-10. Четири против и 10 въздържали се. Отклоняваме подкрепата на декларацията. Уважаеми колеги, предложение 0104-101. От доктор Светан Куценков, кмет на общината, относно безвъзмездно предоставяне на два броя ведомствени жилища, част на общинска собственост на прилежащите градини на улица номер 5, вход Б, апартамент 2 и апартамент 15 за нуждите на МБАЛ Света Петка, градини за срок от 3 години. Имате думата, колеги. Заповядайте, господин Иванов. Господин Иванов предложи прекратяване на дебата. Господин Велков, вие против ли сте?